Знаете ли, че 90% от всички престъпления, както криминални, така и политически, са резултат от естествената дегенерация, която се състои от психически болести, полови извращения и физически деформации, познати от памти века като дявол? Княза на този свят е книга, описваща тайнствения 13-ти отдел на Министерство на вътрешните работи на Съветския съюз, където с помощта на психоанализата се изяснявали всякакви психологически комплекси, един от които бил и тайнствения комплекс на Ленин продължение на няколко години авторът на книгата Григорий Климов е оглавявал един от специалните проекти на психологическата война между Запада и Истока. Блестящ ръководител Ена е един от най-секретните специални проекти на ЦРУ и заслужил аз на Американската психологическа война. А романът му «Княза на този свят» доказва, че не случайно Климов е получил това звание. И не случайно книгата е била забранена както на Запад, така и на Исток. Тъй като тук психологическата война е представена от гледната точка на връзката между генерацията на човека и историческите събития, по начин достаен да, да се нареди до князът на Макиявели.